Славово е открит през 2005 година и се проучва продължение на 4 години до 2008 година с екип, който се ръководеше от доцент доктор Стефан Чокаджев, преподавател в Търновския университет. Имахме предварителна информация за този обект от възрастния праисторик на музея, който е вече покойник, Делчо Попов. Така, самото проучване на некропола се оказа доста трудоемко, тъй като гробовете са силно пръснати, не са разположени в някаква определена конфигурация. И за период от 4 археологически сезона ние сме проучили едва 34 гроба. Допускаме, че всъщност некрополът е бил много по-голям и че всъщност на този етап можем да кажем, че той не е цялостно проучен. Една част от този некропол най-вероятно е силно разрушена, тъй като той е разположен в местност, през която още през 70-те години е бил строен път от военните. И имаме устни сведения, че войниците, които са строили пътя, всъщност са попадали на гробни ями, и, които естествено са били унищожени, не са били достатъчно добре документирани. Тоест една част от обекта е безнадежно унищожена. Характерно за този некропол е, че той принадлежи към групата некрополи, които са характерни с култура Коджа-Дермен, която през късния халколит или късната каменно-медна епоха се развива на територията на Североизточна България. Това са една група племена, които се характеризират с общи тенденции в обичайната система, в начина на живот и сред общите неща са и ритуалите, които изпълняват, изпращайки своите покойници. Характерно за некропола през Мядово, подобно на некропола при Виница, некропола при Сушина и Търговище, Овчарово и много други некрополи, които са открити в района на Търговище, на Разград, на Шумен. Характерно за този некропол е, че мъртвите се погребват в поза хокер, т.е. в свито положение. Най-често са положени на дясната им страна, с глава обърната на изток. Погребвани са с богат гробен инвентар. Това са най-ценните вещи, с които преживее лицето е разполагало. Неговите близки след неговата смърт го изпращат точно с тези най-ценни вещи, вярвайки, че то умира, за да се роди в един нов живот и да продължи отново своя живот, имайки нужда от своите най-важни, най-ценни неща. Задължително в гроба са поставени керамични съдове, най-често между един и четири на брой. Много често са поставени накити, такъв виждаме в гроб номер 5, където е погребано дете, вероятно на не повече от 7-8 години. Детето е погребано с златен накит, антропоморфна пластина, пластина с антропоморфно изображение и с два наниса от маниста от серпентинит в областта на лакътя на едната ръка и в областта на таза. Серпентинитът е минерал, който е от групата на така близък до малахита. Заедно с това в така до главата на починалото дете е била поставена и кремачна пластина. В музея сме изложили гроб номер 5, като важното, което можем да кажем за нашите посетители, е, че той е изложен във вида, в който е намерен покойникът заедно с вещите около него, т.е. интервенцията от страна на археолозите е сведена до толкова костите да бъдат зачистени, за да бъдат видими за посетителя. Но нещата са в абсолютния вид, в който ние сме ги открили, без да има пренареждане и някакво разместване на костите или на вещите.
В този некропол са проучени 34 гроба. От тях 6 датират от малко по-късен период, от епохата на ранната бронзова епоха, когато всъщност в този регион се заселва вече ново население и техният ритуал е малко по-различен от този на населението, което е създало селищната могила при Смядово и чието мъртви ни откриваме в некропола при Смядово. В тези 6 гроба от бронзовата епоха ние откриваме керамични съдове, които имат характеристиките на своята епоха и ни дават информация, че гробовете са по-късни. Костите са обилно обмазани с червена охра. Друга характерна особеност, с която се характеризира тези гробове, е, че два от тях са всъщност масови гробове. В единия бяха положени 5 млади хора. Измежду тях 4-мата оформят конфигурация, те са прегърнати по двойки и антропологическия анализ показва, че това са младежи на възраст около 20 години, всъщност двама младежи и две девойки. Една много мила гледка, колкото и злокобно да звучи отстрани погледнато, защото говорим за скелети, при които две по две двойките са обърнати с лице един към друг, като ръката на младежа е положена под главата на девойката, една от нейните ръце е поставена върху неговите гърди. Мъртвите са погребани с много богати накити от сребро. Допускаме, че този гроб има култов характер. На този етап на Балканите липсват паралели, така че можем да кажем, без да преувеличавам, че гробът е уникален. Некрополът в Смядово всъщност принадлежи на селищната могила в Смядово. Той се намира на около 150-200 метра от селището и всъщност, както древногръцките автори наричат некрополите, и всъщност и буквално това означава в превод, некрополът е градът на мъртвите. Това е мястото, което жителите на селото, когато се настаняват, избират много внимателно къде точно да се намира мястото, където ще погребат своите мъртви. Най-често в праисторическия период некрополът е разполаган така, че да се минава река, в което също се влага известна символика. Много често некрополите са разположени в западна посока спрямо селището, което най-вероятно е свързано с залезът на слънцето и с това, че животът си отива, за да изгрее отново от другата страна. Самото селище е проучвано в периода 1974-1991 година от покойният колега, научен сътрудник в Рим Шумен, Неделчо Попов. Установено е, че има 7 жилищни хоризонта, т.е. 7 пъти селището е преставало да съществува и е възобновявано. Проучени са 4 от неговите хоризонти, а най-долните 3 хоризонта с сондажно проучване. Установява се, че във всеки един етап от съществуването на селището той е било съставено с приблизително около 15-30 къщи, т.е. в селището в различни етапи е било обитавано от средно около 300-400 човека. Това е едно грубо статистическо изследване, ние няма как да знаем действително какъв е бил реалният брой на живелите в селището. В известен смисъл некрополът може да ни даде някаква информация. Сред най-характерните неща от селищната могила са една колективна находка от 65 керамични съда. Всъщност това са 3 сервиза, богато орнаментирани с графит,
които са открити в едно жилище. Това жилище е обикновено, тази сграда е обикновено жилище, т.е. ние можем да си направим извода, че всяка домакиня в онази епоха е разполагала с една богата посуда, част от която е използвана за да приготви храната и друга част е използвана за да поднесе храната. В конкретния случай тези 65 съда са трапезни съдове, т.е. те са имали представителен характер. Дава ни информация, че в онази епоха хората са имали особено чувство, особен усет към естетиката, към красотата. Тъй като това е една традиционна картина, това е характерно за всеки праисторически дом от финала на каменно-медната епоха или наобщо казвам, това е втората половина на 5-то хилядолетие преди Христа. Това е датировката характерна и за селището, и за некропола към селището. Сред най-уникалните предмети, с които може да се гордее селището при Смядово, е един зооморфен съд, който е с тяло на водоплаваща птица и глава на сърна. Такъв тип зооморфен съд с подобни характеристики на водоплаваща птица има открит, но той е с много по-късна датировка. От това селище фондът на Рим-Шумен е попълнен с над 4000 находки основен фонд, близо 800 керамични съда, огромно количество керамични уръдия, уръдия от рок, от кост, от камък, предмети, които ни дават изключително ценна информация за бита и за духовния свят на преисторическия човек в Шуменски регион.